Здравейте! Възможно ли е да се реализира печалба от близо 500% само от продажбата на един имот в рамките на 2 години? С мои клиенти закупихме двустаен апартамент в квартал Кръстова Вада, в сграда, която беше в строеж. Схемата на плащане позволяваше те да участват само с 10% лични средства. Всички останало да бъде финансирано от банката. Когато придобиха имота, заплатиха още 3000 евро такси за самата сделка. Докато сградата взеха 16, са платили още 2500 евро вноски по самия кредит, което прави 13 000 евро лично техни пари дадени. Останалото е от банката. В момента този апартамент може да се продаде на цена от 150 000 евро, или иначе казано двойно. Ако от тези 75 000 евро, които могат да се реализират като печалба, извадим техните 13, остават 62 000 евро чиста печалба. Ако го сметнем, ще видим, че това са 470-480% печалба само от един имот в рамките на 2 години. Ако искате и вие да направите такава сделка, пишете ми. Поздрави и хубав ден!